А, всъщност, за да добавя, ако ви е харесала рецептата, нямам нужда от пари, така, имам достатъчно. Моите фенки могат да ми пратят голи снимки. Така, голите снимки винаги вършат работа при мъжете, вдъхновяват ги за още по-големи дела. И смисъл на човешкия живот, цяло създаването на цивилизацията е голи мъже и голи жени да как комуникират и да създават поколения. Защото хората, ако не са голи, кажете как просто това общество най-много 100 години да изкара. Затова благодарни сте, не ми трябват пари, не съм материалист, не мисля комерциално, просто голи снимки.